Разберете кои са най-добрите airfryери, за да приготвите вкусна храна с по-малко мазнини, по-бързо и по-лесно. Преди да започнем, имам въпрос за вас. Използвали ли сте airfryer досега? Ако да, напишете в коментарите какъв е и какво е мнението ви за него. Сега да започваме. Най-новият модел airfryer на Cosori TurboBlaze е стилен 6-литров уред с 9 предварителни настройки, включващи пържене с горещ въздух, печене, грил, втасване и претопляне. Според Cosori, това, което го отличава от предишните модели, е неговият високоскоростен мотор и ново решение за въздуховоди, което означава, че е до 46% по-бърз от Cosori Pro. Той идва с широк ярък сензорен дисплей и 5 скорости на вентилатора, всяка от които съответства на различна функция. Температурите могат да достигнат до 230 градуса, а таймерът може да работи максимум 24 часа, идеален ако използвате функцията за дехидратация за съставки като плодове. При теста ни хареса колко е лесен за използване и въпреки че изглежда доста обемист, той е много функционален и работи сравнително тихо. Този airfryer с голям капацитет и 2 зони за готвене беше удоволствие за използване. Големият капацитет идва с големи размери и не може да се отрече, че е необходимо голямо пространство на плота, за да се побере този фритюрник. При теста използвахме функцията за синхронизация за готвене на пилешко филе в едно чекмедже и филе от сьомга в другото, като готвихме на различни температури, но така че да бъдат готови по едно и също време. Сьомгата имаше хрупкава кожа, докато пилето беше сочно с лек златист цвят. Не се усещаше прехвърляне на миризма или аромати между двете чекмеджета, което го прави чудесен инструмент, ако готвите за семейство, където възрастните и децата имат различни вкусове. Повечето airfryери са много функционални, но не всички разширяват практичността си до използваеми функции за печене. Кръглата, незалепваща, издърпваща се тава на този модел е подходяща за печене на сладкиши. Ninja са страхотни като бранд в това да предоставят инструкции върху опаковката, които са ясни и лесни за четене. Самата кутия обяснява всички опции – максимална хрупкавост, пържене с горещ въздух, печене, претопляне и дехидратация. Но ако сте твърде развълнувани, за да се занимавате, цялостно ръководство за бързо стартиране и книжка с инструкции ще направят същото. Тавата с капацитет от 5,2 литра има хубави високи странични ръбове, които позволяват на сладкишите да бухнат и на малки цели пилията да се сготвят. Чекмеджетата могат да се поставят в съдомиялна машина за лесно почистване. За по-малък вариант, airfryerът Ninja AV 100 е идентичен във всичко, освен обема. Това е най-малкият airfryer в колекцията на Cosori. Той е оборудван с 3,8 литров капацитет, идеален за 1 до 3 порции и заема много малко място на кухненския плот. Това е елегантна машина с плоски сензорни контроли на капака, текстурни акценти на дръжката и полезно отделение за съхранение на кабела в задната част. Уредът е стабилен и здрав, с естетически издържана визия. Има 5 предварителни настройки за храна – пилешко, пържени картофи, бекон, стейк, зеленчуци, плюс опции за поддържане на топлина и предварително загряване. Всички тестови рецепти бяха добре сготвени, хрупкави и равномерни резултати. Но както предварително зададените времена, така и температурите са по-високи и по-дълги от необходимото. Така че препоръчваме леко да намалите времето и температурата на готвене, за да избегнете преваряване или изгаряне. Този модел също е съвместим с Wi-Fi чрез приложението VSync. Що се отнася до airfryери със среден капацитет, този модел на Tefal е впечатляващо тънък с атрактивно тяло от неръждаема стомана и основа от матирана пластмаса. Доставя се с здрава скара от лят метал, която се поставя лесно в кошницата и се нагрява бързо, обещавайки да даде хрупкави резултати с 99% по-малко добавена мазнина в сравнение с други класически airfryери на пазара. Сред 8-те предварителни настройки са пържени картофи, месо, риба, зеленчуци, хапки, печено пилешко, пица и десерти, плюс опции за грил. Сензорният екран също е лесен за използване и може лесно да се овладее без ръководство. Това донякъде обяснява защо този airfryer не се доставя с печатни инструкции. Въпреки че онлайн ръководство
може да бъде намерено чрез QR-код отстрани на кутията. Компанията Philips заема огромна част от пазара на фритюрници и тяхната отличителна издърпваща се кошница се предлага в различни размери. Този модел е най-големият в линията и е чудесен, ако готвите за семейство, тъй като голямата кошница може да побере достатъчно пържени картофи за 4 до 6 човека. Предварителната настройка за пържени картофи е за замръзени такива, така че вместо това направихме нашите домашни пържени картофи за 20 минути, като използвахме ръчния бутон. Получиха се страхотно, тъй като ги разклатихме по средата на времето за готвене, така че бяха с равномерен цвят и много апетитни. Функцията за поддържане на топлина означаваше, че те все още бяха горещи и хрупкави след 20 минути. На този модел има 5 предварителни опции за избор: замразени пържени картофи, месо, риба, цели пилета и пилешки бутчета, така че трябва да натиснете само един бутон за вечеря набързо. Това, което наистина отличава този Airfryer на Cosori, е неговата интелигентна технология. Патентованите двойни нагревателни елементи позволяват равномерно покафеняване от двете страни, така че не е необходимо разклащане или бъркане по време на готвене. Освен това, той използва технологията 360 Thermo IQ и по-дебели кошници от чист алуминий, за да помогне на храната да се готви по-бързо. Хареса ни високият му компактен дизайн и простият сензорен екран, който показва 12 функции за готвене, от пилешко, стейки и морски дарове до зеленчуци и пържени картофи. Можете да го управлявате и от смартфон, което е забавен бонус, въпреки че по съображения за безопасност трябва да се включва ръчно. Tefal Ultra Fry е перфектен за вас, ако търсите малко по-компактен и бюджетен Airfryer. Има 8 предварително зададени програми за пържени картофи, сладкиши, пица, запичане, пиле, месо, скариди и риба. Температурата може да се настройва и ръчно, до 200 градуса. Хареса ни високия му и стилен дизайн, както и кръглия дисплей, украсяващ предната част на фритюрникът. Подробен анализ и още 3 Airfryera намерете на сайта ни bgreview.com. Ако видеото ни ви е било полезно, не забравяйте да го харесате, споделите и да се абонирате за канала ни.